Здравейте, приятели, аз съм Коко Стоев. Днескашният клип е посветен на една изкривена мода, превърнала се в начин на живот на много младежи. Мода, която вече не е просто стил на обличане или поведение, а цяла идентичност. Маска, зад която често се крият несигурност, липса на посока и нужда от принадлежност. Днес ще говорим за така наречените локали. Явление, което виждаме все по-често в социалните мрежи, по улиците, навсякъде около нас. Но това видео не е просто критика. Това видео е опит да разберем защо се случва всичко това. Защо толкова много млади хора избират да изглеждат еднакво, да мислят еднакво и да се държат по начин, който често граничи с агресия, показност и напразно самочувствие. Истината е, че локалите не са просто група хора. Те са симптом. Симптом на едно общество, в което ценностите се размиват. Общество, в което примерите липсват, а социалните мрежи диктуват как трябва да изглеждаш, как трябва да се държиш и какво трябва да представляваш. Ще си говорим за причините, за средата, за влиянието на интернет културата, за липсата на посока и за желанието на всеки млад човек да бъде приет. Дори и това да означава да загуби себе си. Това видео няма да е удобно, няма да е просто хейт. Останете до края, защото това, за което ще говоря днес, не се отнася само за локалните, а за всички нас. Кой създаде локалните? Наскоро един министър излезе с позиция, че чалгата е виновна, че именно тя е създала този тип поведение. Показността, агресията, фалшивото самочувствие, култа към парите и лесния живот. Но нека бъдем честни, това е твърде лесно и удобно обяснение. Да хвърлиш вината върху музиката означава да избягаш от по-дълбокия проблем. Защото чалгата не създаде локалните. Тя просто отразява една реалност, която вече съществува. След това идва другата теза, че рапът е виновен. Заради вулгарните текстове, агресивния тон и културата на улицата. И да, рап сцената също има съдържание, което насърчава бунт, показност и доминация. Но тук идва и нещо важно. Рапът по принцип е гласът на средата. Той не създава реалността, а я описва. Дори и на моменти я критикува. Тогава въпросът остава, ако не е чалгата, ако не е рапът, тогава кой? Истината е много по-неудобна. Вокалите не са създадени от музиката. Те са продукт на един неосъществен преход. Социален, културен и морален. Преход, в който едно поколение израсна без ясни ориентири, без стабилни модели за подражание. В свят, където цари безнаказаност. В свят, в който успеха често изглежда като комбинация от връзки, показност и бързи резултати, а не на труд, ценности и развитие. И в цялата тази празнина се ражда нуждата от образ, от роля, от нещо, което да ти даде някаква идентичност. Но тук някъде идва и най-противоречивия момент. Защото в крайна сметка този модел се поддържа и от търсенето, от вниманието, от одобрението. От това момиче, което казва харесвам лошите момчета. Момичето, което избира визията пред съдържанието, което превръща поведението в стратегия за привличане. И така кръгът се затваря. Не музиката създаде локалните, обществото ги създаде, липсата на посока ги създаде, а ние с изборите си, с вкусовете си и с това, което аплодираме, ги поддържаме живи. Още повече караме ги да се разрастват. И ако някой все още се съмнява как изглежда това явление в реалността, достатъчно е просто да се огледа. Клипчета с безмислена агресия, демонстрации на смелост, които всъщност са проява на чиста глупост, подигравки, унижения и показност, качени онлайн, сякаш са повод за гордост. Поведение, при което границата между забавление и унижение напълно изчезва. Това не са просто детски изцепки. Това е модел на поведение, в което уважението се бърка със страх, а стойността на човек се измерва в това колко е шумен, колко е груб и колко внимание може да привлече. И най-притеснителното в цялата работа е, че всичкото това се случва пред публика. С камера в ръка, с ясното съзнание, че ще бъде видяно, харесано и споделено. Когато простотията започне да се възнаграждава с внимание, тя се превръща в начин на живот, в начин
на стратегия за добиване на популярност и за какво ли още не. А когато това стане норма, вече не говорим за единични случаи, а за култура, която сама възпроизвежда себе си. Но как се справяме с това? Не с забрани, не с морализаторство и със сигурност не с поредното прехвърляне на вина. Специалитета на политиците. Справяме се, когато спрем да награждаваме това поведение с внимание. Защото всяко гледане, всеки лайк, всяко споделяне, дори и с цел виж това колко е тъпо, го прави по-силно. Това е валутата, с която този модел живее. И ние я поддържаме напълно доброволно. Справяме се, когато започнем да изискваме повече от себе си и от хората около нас. Справяме се, когато спрем да приемаме посредствеността като нещо нормално. Справяме се, когато започнем да уважаваме съдържанието, а не шума. Справяме се, когато родителите не бъдат просто наблюдатели, а пример. Справяме се, когато училището не е формалност, а място, където се изграждат ценности. Не само оценки. Когато обществото спре да се смее на проблема и започне да го разпознава, тогава ще настъпи истинската промяна. И всички млади хора трябва да разберем нещо много важно. Да бъдеш различен не е слабост. Да мислиш със собствената си глава е сила. Защото истинското уважение не идва от страх, а от стойност. Промяната няма да стане за ден. Няма да стане и с едно видео, естествено, но започва от едно решение. Да не бъдем част от проблема. Защото локалите ще съществуват, докато има кой да ги следва и кой да им се възхищава. Обръщам се към всички локали. Не си мислете, че да тормозите другите ви прави силни. Не си мислете, че като унижавате някого, печелите уважение. Страхът не е респект. Шумът не е стойност. И ролята, която играете днес, няма да ви направи хората, които утре ще искате да бъдете. Истинската сила не е в това да надвиете някого. Не е в това да изпъкнете на всяка цена. Не е в това да бъдете страшни, а в това да бъдете хора, които другите уважават. Защото уважение се печели, не се налага чрез насилие. Не бъдете локални, бъдете нормални. Аз съм Коко Стоев. Благодаря ви, че гледахте това видео. Напишете долу в коментарите какви видеа искате за напред и не забравяйте да се абонирате за канала.